Ти съгласна ли си да те такова... да те окраднем? Даже сама ти се дам! Ма що зор видях докато гандарди съм берайно? Ти ли си махметице? Какво беше това викане? И олели у вас? Ти сватба ли вдигаш, що ли? Мани, злато. Ожених сина. Ожених и дъщерята. Сега дойде време и на мъжа ми. Не пия! Девойко! Купам шарен гердан, да не би ме взело. Не купувай, не арчи се, мама ме не дава. Руме, моме, малке моме, стой, почекай, руме. А той пъше! Булка, бе, кмете! Хайде, бе! Той девето това. Той светото, бе. Дето го кръсих на дядо Иламби. Иламби, да. От Сливен. Да. Какво стана, бе? Абе, навикнало се се на дърце да го държа, бе, поживе. Оставя ли го пищега, че му коли, бе? Всичко ти е хубаво, Стоенчо. Очите ти черни маслини, бузите ти бели филджани, устатите ти гайтан куприна. От това, Стоенчо, аз те любя, Стоенчо. Друга работа нямаш ли си? Нали ти ми каза да примета? Казала съм ти, ама... Той метено ли е тук? А той? Не те той! Като се родините, бащата! Щата? Бащата ще лежи като лехуса, а не майката! Не майката! Не майката! Ето, виж! Ето! Браво, бе, кметице! То... Асла само раждането ни пречи, си гледаме политиката, Ще си го науча аз да ме липи! Те ви си подумайте, че аз да отърча да наредя на моя хубав снег. Да направя всичко за годявката, за до вечера. Школялата кметица по-силно умива. Оле, не може да какво ли пък е това, бе? Ама защо даже, бе, носихме гащи и калпак? Ама една нощ. Тогава аз бях кмет. Той беше кмет. Не зная по какви причини ние мъжете си изгубихме силата. Че като скочиха жените отгоре ни... Да си бил тук да чуеш мъже как реват. Ама реват да си късат главите. Оливия, потвърди, ужас! Помогни ли, Господи! Иване! Подай тази тояга на Божия. Бързо! Какво да му кажа? Абе, ти нищо не му казвай, само му я подай. Добре. Айде, стига се ти вреди! Я, Гошени Реблю, ти що щеш тук, бре? А додох да си взема с Богом. Стях, че аз се видя, Той ли? Я тогава и ти, бе, тук да им теглиш лъжата, па си взимай с Богом колкото си искаш. Бива, кметице и тъй, бива. Ида. Жиле дръж.
Хайде да реши. Кметичке! То съм видяло, че твоята сватба няма да стане. Ами я кажи по-добре, какво искаш? На въжето ли да увиснеш или живо да изгориш, а? Оле, Божичко! Божичко Зер сега се сети за него. Чакай, твоя вече дойде, чакай. Който, както виждам, е безкрайен. В този смисъл съм уверен в творческото ви дълголетие. Желая ви здраве и бъдещи успехи в Торонто, а скоро и в много други градове. Благодаря ви, че с вашето търпение, талант и самоотвържен труд бродирате нова шевица в богатия и особено пъстър български културен небосклон зад океана.